Колеги, господин Гьоков, по начина на водене. Нека да продължим и след малко, за да ви разкажа какво още се случи на председателския съвет. Заповядайте. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо министър, уважаеми народни представители. Господин Гърневски, госпожо председател, вместо да се извини, аз защото не чух думата извинявайте. Каза съжалявам. Съжалявам. Не интересува за какво съжалява господин Гърневски. Аз искам извинения, защото съм се почувствал обиден от това, което направи той. И докато не се извини и вие не му наложите адекватно на наказание, няма да продължим той така. Той се извини, каза всички. Не, не се които... извинил. Не чухме думата извинявай. Когато чуем думата извинявайте от тази трибуна, господин тогава се извинил. Господин Гьоков, каза извинявам се на всички, които са се почувствали засегнати. Не, аз не го приех по този начин. По начина на водене, господин Ченчев, заповядайте. Все пак за първи път налагаме наказание на господин Гърневски и за това трябва да има градация. По принцип, не наказваме така. Уважаема госпожо председател, уважаема госпожо министър, уважаеми дами и господа народни представители, според мен господин Гърневски има наказания и от предишни заседания. Второто, най-малкото нещо, което е тук, едно извинявай, не оправя нещата, беше каза го, но не оправя нещата, защото първо е адски непристойно да обижда по този начин, чак и с скандирания има записи. Това е най-малкото. Второто, което е, това е едно порицание. Ако утре някой от нас, защото той определи епитети, които не приличат на нито един народен представител, но ако ние, да кажем, аз се обърна към някой с син буклук, вие ще ми дадете едно порицание. А това отива ли на българския парламент? Затова държим Спас Гърневски да бъде отстранен от пленарна зала поне за едно заседание. Имате право да го отстраните от три. Но ние настояваме за това, защото утре някой друг народен представител ще си го позволи и ще се размине с порицание. Разберете, че въпросът е принципен. Вчера беше мината граница. Хубаво е, че го е осъзнал Гърневски. Много е хубаво, че го е осъзнал, въпреки че така както започна сутринта своето извинение, все пак накрая добре, че каза думата извинявай. Така че държим на наказание с отстраняване от заседание. Това е справедливост, госпожо председател. Това е нещото, което той си е заслужил. Категорично и ние настояваме той да бъде отстранен от заседание. Господин Жаблянов, заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, госпожо министър, мисля, че навлязохме в етап, който не е продуктивен за нашата работа. В основата, и отново се занимаваме с последствията, в основата на това, което вчера се случи, беше отказа на председателстващия заседанието, господин Емил Христов, да подложи на гласуване предложението, което беше направено от БСП, за гласуване, съставено от място и обявяване на това как съответния народен представител ще гласува по конкретна точка. Отказа на господин Христов не беше мотивиран, беше направен опит за позоваване на правилника, който беше доста неумел. Ако някой трябва да поднесе извинение, мисля, че на първо време трябва да бъде причинителя на ситуацията. И след това в хаоса господин Гърневски наистина прекрачи някои граници на нашето общуване. Той се извини. Предлагам да продължим работата си. Благодаря, господин Жаблянов. Колеги, нека да продължим след това, което каза господин Жаблянов. Само да продължа да разкажа какво се случи на председателския съвет във връзка с решението на господин Христов във вчерашния ден. Процедурата, която беше направена от господин Попов, ще бъде допусната днес на заседанието, след като разбрах обаче преди това, че господин
че от ДПС искат прегласуване на тяхното предложение, така че ще допуснем прегласуване на вашето предложение, разбрах така, че ще бъде, и след това ще дам думата отново на господин Попов. Само да доразкажа и ще ви дам думата. Ще дам думата на господин Попов да направи предложение за гласуване, съставане. Първа точка, продължение. Програмата е първа точка, но държавното обществено осигуряване. Понеже влезнахме в процедурни въпроси и не сме гласували програмата. Само да гласуваме програмата, колеги. Простете, пропуска е мой, тъй като започнахме много емоционално. Надявам се да ми простите.